bitches love Sosa. Oh, and the low end, fucking with the old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these so lucky Sosa. And I'm with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa. Здравейте, аз съм Ицо и това ми е първият клип. Искам да покажа новият ми акаунт, ето Ицо. Може да се абонирате за мен. И да, исках да ви кажа, нали, че ще си имам вече, нали, много клипове. Не баш много де, нали. Ако ви харесват, се абонирайте, харесвайте клипове и пишете на какво да играя. Основно игрите, които, нали, ще снимам са първата, нали, игра, която най-много ще снимам, е ето тази. Втората игра, която ще снимам, и то рядко, е ето тази. И третата игра, която ще снимам, е ето тази. Добре, това бяха игрите, които аз, нали, ще снимам и се надявам да ви харесат. Нали? Преди най-много ще игра на първата игра. И да, това беше всичко от мен. И добре, значи това беше всичко от мен. Дано ви е харесал. Абонирайте се, харесвайте, пишете коментари на какво да снимам. Това беше всичко от мен. Дано ви е харесал и чао.